Днес навършваме 3, аз и моят брат, но татко не е тук. Миналата година ни вдигаше и двамата високо, каза, че сме му малките супергерои, пееше ни песничка, бъркаше имената ни нарочно и се смееше. Но тази година мама каза, че той е в рая, при Исус, и че отгоре ни гледа, с ръце на сърцето. Ние духнахме свещичката заедно и си представихме, че тате е до нас, със смешната си прическа и голямата усмивка. Мама се просълзи, но ние й казахме: не плачи, мамо, татко е на небето, но ние още сме 3. Всяка вечер се молим. Аз казвам: благодаря ти, Боже, че ни даде такъв татко. А брат ми казва: прати му прегръдка от нас. Ако четеш това и вярваш, че любовта стига отвъд небето, остави едно любов или напиши амин, за да ни усмихнеш.